започва днешното издание на Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа и радио Европа. Новините сега стартираме с първият наш гост, гостува ни Десислава Никола, която е основател на Мотолета България. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Радвам се, че тук при нас стартираме винаги с няколко думи за компанията. Си говорим за по една тематика, която до сега не сме имали гост в студиото. Ами всъщност ние сме първата българска компания, която се занимава с електрически скутери, така че да, съмняваме, че сте говорили, сте отразявали такъв тип тема в предаването, но това е един модерен нов тип транспорт, който е изключително удобен за градски условия и ние се опитваме да го внедрим и тук в България. Защо? Това е една специфична, така да се каже, сфера транспортния сектор, особено пък, когато говорим за скутери, особено пък, когато говорим за електрически скутери. Защо избрахте това поприще? Чисто от потребителска гледна точка, аз открих този тип превозно средство преди около 7 години и установих, че това е най-удобният начин да се придвижваш в градски условия, тъй като отбягваш трафик и търсене на парко място и за един зает човек това наистина си е удобство. Вече с инженерен бекграунд реших да приложа и така няколко допълнителни елемента от себе си, като жена, да ми е удобно да седна на него с рокля, бизнес, облекло или с ток. И да се чувствам достатъчно комфортно и сигурно зад него. Така, всичко това се случва в България. Компанията е българска. Компанията е българска, марката е българска, технологията е българска. Разбира се, ползваме чужди компоненти, изгубяваме ги навън, не в България. Зависимост къде имаме тази възможност. Заводите ни се простират от Китай до Унгария. И в крайна сметка сглобката пристига готова в България към европейския потребител. Компанията е вече на 3 години, ако не се лъжа. Третата година. Трета година. Да. Какво се случи за тези 3 години и всъщност кои бяха важните моменти? Мисля, че на първо място успяхме да покажем наистина предимствата на този тип транспорт. Хората към днешна дата са малко по-запознати с електрическите превозни средства. Чувстват се и те така една идея по-уверени в тях и в тяхното приложение в ежедневието. За себе си мисля, че успяхме и ние да си докажем, че можем да го направим на българска земя и да. Нещо, което всъщност ми направи впечатление, всъщност фокусът на вашата продажба е в България. За нас е важно да можем да се докажем в България като българска компания. И от тук може би да си вземем поуките, тъй като българският потребител е доста претенциозен потребител и той учи на много. Нас ни е научил на изключително много. И от тук вече си вземем поуките и да тръгнем към света. Ако успеем да дадем продукт, който се харесва на българина, със сигурност ще успеем да дадем продукт, който се харесва сигурно. На всякъде. Да. А всъщност на какво удължиме това нещо? Ние като че ли нямаме култура да по някакъв начин да се превозваме с подобни средства? Нямаме и това е изключително жалко, тъй като е изключително приятно да си... така, но в отворено пространство. Макар и ни да не се считаме точно като мотор, това е едно от нещата, които повечето мотористи са влюбени в техните си двуколесни превозни средства, че можеш да си подишаш, че можеш да се огледаш, че е бързо, лесно и удобно. И мисля, че много държави, не само в Европа, но и навън в Азия, са го доказали, че това е един изключително приложим начин да се предвижиш в градски условия. Ние в България сме малко по-скептични към двуколесните и сме си традиционалисти. Надявам се това нещо да можем да го променим в бъдеще. Вече натам отиват нещата така или иначе. Повечето хора го възприемат като нещо опасно, като опасно начинание. То може би в известен смисъл е и в българските градски условия, защото някакси нашите пътища не са пригодени, може би, за подобни транспортни средства или пък не е така. Аз не мисля, че е опасно. Аз съм управлявала скутери в доста по-големи градове от тези в България. Също в България съм управлявала почти във всички големи градове. Лично никога не съм се чувствала застрашена на пътя.
Мисля, че това е по-скоро в представите на хората и разбира се, бих казала, че ако са повече такъв тип превозни средства и останалите ще свикнат да се съобразяват повече с тях, така че може би ще трябва и ние да дадем малко себе си. От бизнес предприемаческа гледна точка, това ли е най-голямото предизвикателство, че аудиторията, публиката не е научена за подобен тип продукти? Мисля, че от предприемаческа гледна точка като цяло в България има доста предизвикателства. В нашия сектор, да, сблъскваме се с трудност да обясним продукта си. Нашия продукт е нов продукт за пазара, не само в България, но и в Европа като цяло. И това е нещо, което ние трябва да дадем като знание на клиента, преди да очакваме от него той да го закупи. Но хората са любопитни и ние се радваме за това. Отваряме темата по-скоро, по-широко по отношение на скутерите, но всъщност в случая говорим за електрически скутери. Точно, какво е, каква е разликата между тях и нормалните скутери, освен, разбира се, батерията, това, че се зареждат на ток, чисто от възприятие по отношение на клиентите, те възприемат ли по-добре този вид превозно средство? Ако говорим за нашия клас до 50-100 кубика, мисля, че електрическите скутери са доста по... така, доста по-приятни, тъй като мощност нещата не се различават, кой знае колко много, като усещане също така, нали, не се различават много. Ние печелим в посока на това, че сме екологично чисти, че сме освободени от данъци, се ползваме с различни преференции. Иначе като правоуправление нещата не се различават. Абсолютно по същия начин. Да. Естествено, част от големите въпроси са по отношение на батерията, по отношение чисто потребителски на самия продукт. Кое е това, което е най-голяма неизвестна за широката маса от хора и те как възприемат изобщо информацията по отношение на батерията, защото всички знаем, че тя има някакъв живот, може би това спира част от хората да придобият подобен скутер. Да, въпросите са основно насочени към това дали трябва да се регистрира, дали е необходимо да притежават свидетелства за правоуправление и това как се държи батерията във времето. Всички тези въпроси са доста познати за нас. Накратко всички скутери трябва да се регистрират. А това си е превозно средство, като всички останали. Това си е превозно средство, точно така. Освен ако искате да си ги карате на село в полето или в парка. И тогава трябва. И тогава по принцип трябва, но всъщност когато се ползва стандартна пътна инфраструктура, обществена пътна инфраструктура, трябва да бъдат регистрирани. Ако нямат педали, трябва да бъдат регистрирани. Необходимо е стандартна книжка, категория М или Б за правоуправление на такъв тип превозни средства. И за батерията нещата не стоят по-различно от това, както са акумулаторите при автомобилите. Да. Когато постоянно се зареждат са добре, когато са в използване са добре, когато ги оставиш 4 месеца в гаража без да ги използваш, просто умират. Тоест, нещата са, така да се каже, чисто технологично на едно добро равнище и хората би следвало да са спокойни по отношение на използването на батериите като цяло, защото наистина там е основното предизвикателство, може би, от ваша гледна точка. То е важи и за електрическите автомобили, защото да, там... Да, хората се притесняват, че батерията ще загуби своя капацитет сравнително бързо и като един от най-скъпите консумативи това ще им коства доста повече пари. За тях успокоение. Батериите не подлежат на смяна поне в 3 до 5 години. Така че тези средства са избити отдавна, още в първата година, чисто от така гориво и данъци, и различни такси. Къде е най-разпространено използването на електрически скутери и кои пазари всъщност са най-напред? Азия със сигурност, Индия, Китай, Тайланд. Това са държавите, които виждат предимствата на електрическото придвижване и двуколесните превозни средства, тъй като това е един достъпен начин за придвижване в градска среда. Европа, всички знаем, в Италия, в Гърция, в Испания, Португалия. Да. Това също са следващите пазари, които и към момента така основно си обновяват превозните средства от бензинови към електрически.
Споменахме, че компанията е първата българска, но все пак има подобни предложения и на различни места по света от различен тип компании. Да. Конкуренцията колко е голяма по отношение на специално на електрическите скутери? Ние сме доста нишов пазар. Мисля, че в момента от две от водещите марки за мотори като цяло има предложения на българския пазар и вече различни вносни стоки без определен бранд, които също така дават просто разнообразието в пазара. Хубаво е да има на различни ценови ниши, така, продукти, да. Така хората наистина могат да се ориентират към това, което е най-добро за тях. Скъпа инвестиция ли е това нещо? Говорим първоначално, в последствие, разбира се, както споменахме, може да се, така скажа, се избие през това, че няма данъци, че се зарежда на ток, което при всички положения е ефтино. Повечето хора може би и това ги спира, че електрическите и автомобили и скутери държат едни по-високи цени към настоящия момент. Да, в нашия случай, разбира се, има и доста по-скъпи от нас, двойни, тройно по-скъпи от нашите продукти. Нашия продукт е създаден за Източна Европа. Това беше причината да искаме да създадем един продукт за тук, тъй като ние сме видяли потенциала му, но не сме видяли продукт, който един човек в Източна Европа, един българин, един румънец, един словенец, нали, би могъл да си позволи. Това е и нашата насока. Това е нещо, което ни отличава от всички останали марки, че се движим в това да задоволим именно този пазар. От тук нататък не мисля, че специално нашия продукт е толкова различен от бензиновите варианти. Тук не можем да си говорим за сравнение с електрическите автомобили, да. Тъй като чисто като капацитет ни ползваме доста по-малки капацитети от тях. Но ако един човек иска да бъде така по-екосъобразен, скутерите дават тази добра възможност да ползваш превозно средство на ток и да не инвестираш толкова много. Какъв е профилът на човекът, който си купува електрически скутер в България? Това са хора около 30 годишна възраст, които искат да се придвижват бързо и лесно в условията на града, които не искат да изкарват по един час в трафика. Предимно все още са ни мъже клиентите, тъй като смятаме, че са малко по-смели, но и жените не отстъпват, особено в последната една година започваме да имаме повече жени. Там профил е от около 40 годишна възраст при жените ни клиенти. И като цяло са по-насочени към новите технологии. И така, може би с опит в чужди пазари, обиколили и видяли, че това не е страшно. Да, може би това е най-голямото, наистина най-големия минус, ако може да се говори за минуси изобщо в България, че наистина, ако погледнем в Западна Европа, там използването на различен тип скутери, били те електрически или не, наистина масово разпространено, у нас може би по-бавно стават нещата. Ще видим постепенно. Да се върнем отново на компанията с, така да се каже, това, което споменахте по отношение на предизвикателствата, чисто предприемачески, от бизнес гледна точка, какво има като проблеми у нас? Вие как оценявате средата за правене на бизнес? И какво, естествено, може да подобриме, за да може цялата среда да е по-добра? Имате опити в чужбина, да. Аз си харесвам България като човек, който е живял доста години навън. Да. Съм видяла и отрицателните неща в това, в една чужда икономика, така да кажем. България успешно си наваксва по пътя. Винаги при нас всичко става така с много коментари, с много негативизъм, с доста обсъждане. Но пък вървим в тая посока бавно и славно. Разбира се, административно би ни било по-лесно, ако нещата се случват дигитално, да. И в по-малки срокове на всеки един предприемач. Би било хубаво и предприемачите сме сложени в една друга категория, тъй като ние не можем да се сравняваме с малкия даже бизнес. Ние сме така една много по-неустойчива, много по-неустойчив елемент в икономиката и ни трябват някакви преференции. Да. Каквито и да било, нали ще зарадваме. Да, при всички положения, да. Погледнем в един по-бъдещ план, как си представяте развитието на компанията и естествено как тя може да бъде надградена? Много бих се радвала да имаме възможност да преместим изцяло производството в България. И това, и всъщност да сме един хъб така, за
Централна и Източна Европа. Гледаме и оптимистично към западните държави. Надявам се да имаме възможност и там да отворим собствени клонове на компанията, да предлагаме продукта си и там. Но така, реалисти сме и искаме да направим нещата качествено. Движим се с скоростта, с която ни е възможно, нали така, в тон с нашите скутери 45 км в час. Но все пак движение, разбира се. Движим се, да, напред. Това е най-важно. Всъщност въпрос само на пари ли е преместването на производството в България или има и нещо друго? На потребление. На потребление, в момента в който имаме така няколко десетки хиляди поръчки годишно, ще имаме и възможността да оправдаем едно такова преместване. Ние сме много сериозно регулирани, макар и хората си мислят, че сме електрически и това е лесно. При нас нещата са абсолютно, ние сме подвластни на всички закони, които един автомобил е подвластен. Да. И всичките не можем, изисквания, които са спрямо... Да, и не можем просто в някакво складче или гаражче там да си сглобяваме продукта и да очакваме, че той ще бъде качествен. Трябва сериозна инфраструктура, трябва работна ръка, трябват машини, трябва тестване, изпитване. Това в момента го ползваме във външни заводи, които сглобяват за световни марки. Там се сглобяват и нашите скутери. Някои са разочаровани, че не го правим изцяло в България, но ако го правим изцяло в България, пък няма да е толкова качествено, колкото е в момента за сега. Въпрос на време. Пожелавам успех, Десислава Николова ни гостува. Една кратка пауза и след малко се връщаме с следващия гост.